Брус Уилис се е писал Кюмбата 4. Да! Иван Мангаров, Ванка, здравей, братчето, честит първи суперчат. След него веднага Георги Гечев. Жорка, благодаря ти и на тебе, Жорка. Айде бе! Айде бе! Айде бе, брат! Кой ще ги спре, бе? Кой ще ги спре, бе? Айде бе! Айде бе! Кой лева пари? Кой лева пари? Кой ще ги спре? Кой ще ги спре? Кой си ги спре? Кой си ги спре, бе, брат? Кой си ги спре, бе, брат? Кой е шампиона? Кой е шампиона, бе? 25 кила! Джоба на момчето! Джоба на момчето! Рез в пис! Рез в пис! Ще минавам да зачиствам. Ще чиста тук. Ще чиста. Ще чиста тук. Ще минавам да чиста. Този пич нещо друго не говори, освен коалиции, брат. Ами той мене това не ме кефи, ама не ми е работа сега да говоря за това. Гледайте, ще разберете за какво става въпрос. Това е играта като цяло, някои взимат много навътре играта. Гледайте, ще разберете. Георги е срещу теб. Както кажеш. Щом така кажа. Щом така си кажал. Янко Макса. Сега ще иш. Време. Колко струва твоето БМВ, вече се оглеждам за кола миризливецо. Не имам никаква идея. Не разбирам, брат. Скари се на павката и цака. Аз какво общо имам с това? Кой как играе? Аре, прочети го, бе. Кое? Абе, вчера видях под... Ох, леле! Под поста на Валерия, че искаш да си кавалер, аз написах, че съм и кавалер с жълто колело. Бате! Фо фърли, бе? Бате, аз четем коментари, чекай да видя. С моя късмет, човек, аз днес нямам запис. Congratulations! You've triggered the bowling feature. И откуклен не съм. И в Мараша не съм. Феникс от пепелта, моля ти се! Моля ти се! Минито, добре, 100 лева. Нито едно, Калине. Аз ще я пробвам пак. Тя толкова пари ми прибра. Не викай, ма. Дали не ми е зле? Маля, аз до сега нямах пари, бе, човек. Помните ли? Помните ли пари? На 25 на 15. На 50 правих малко пиано. И тук има огромен вариант да ни върнат всичките инвестиции. Към банки на Макс чат. Което е доста агресивно. Дай ми камбана 1000 лева. Дай ми камбана 1000 лева. Тук са само такива хубави по 250. Дай ги, дай ги. 50 катени. Минито тук е нищо. Минито е 2x. Една хубава 4 цифрена. Хайде, знам, че можеш. Не умирай. Дали няма да ли ги напълня, а? Камбана. Може и да ги напълни. Дава ли малки, защото това е 1x 50 лева камбана. Ама няма да ли ги пълни.
1800 лея камбани. 1800 лея камбани. Пак ще ги даде. На 50 като... Дай ги сега бързо, бързо, бързо. Изненада в мача ли видях? Обей ги, призрачи, обей ги, няма да ги жалиш, какви хубави дини. На 50-ка. Ето ги камбаните, бе, човек. Играта по воде. Играта с бустрил. Мини, 2 по 500. Това ще е мега клип. От 2 до 10. От 2 до 10. Мега гига джига. Най-важното е фанеме 15. Майко! Не спирай. Дън! Сега! Не, бе, човек, бе! Те са много хубави, ама тука по 2 ако ги беше дал. 500, 750, 200. Два бола камбани ли? Два боли камбани ли нема? Охо.